5-годишната Рая пристигна на концерта вървейки, придружавана от родителите си. Макар първоначално проявата да не е била организирана за нея, момиченцето беше успяло да се подготви. Аз съм българче, обичам нашите планени земи. Българен да се наричам, първа радост е за мене. Рая страда от детска церебрална парализа. Тя има смущения само в долните крайници. Състоянието ѝ се поддържа с много труд от нея самата, родителите и рехабилитатори. За пълното ѝ излекуване е нужна само една операция на гръбначния стълб. За 45 дни вече 2/3 от сумата сме събрали, което благодаря на всички. Включиха се много хора, както и фирми. Вярвам, че съвсем скоро ще успеем и дано имаме шанса да изместим датата по-рано, за да се осъществи операцията. Такава операция се прави на нашия континент, но родителите избират да се обърнат към специалистите в САЩ, които я извършват от дълги години и по щадящ метод. Затова интервенцията на детето не се поема от родния фонд за лечение на деца в чужбина. Концертът не беше точно за Рая, за Тони. Така призвавам всички нека да я подкрепим и нея и да изпратим положителна енергия. Концерта участие взеха шуманската рок група Forgot the Ten, талантливи деца от вокалното студио на Жарина Танева, а гост изпълнители бяха рокаджите от Търговище – Милиция.